Следващата задачка за най-малкото общо кратно на 3 числа този път. И какво от това? Разлагаме ги едновременно. Пишем ги едно до друго 12, 14 и 18. Така, имаш и такава подобна на контролното, нали? Може би да е била същата на 2, 6, 9. Пак на 2. 3, 7, 9. На 3 вече. 1, 7, 3. Отново на 3. 1, 7, 7, 1. Така. Както и да ги комбинираш, десятка няма да хванеш някъде. Ще направим така. 7 по 2, 14. 3 по 3, 9. 9 с 2, 18. И колко беше тук? 14 ли? И сега трябва да умножаваш 18, 14. 4 по 8. Така. 1 по 4, 4 и 3, 7. 8 по 1, 8. 1 по 1, 1. Така, 2, 15, 252. Така. Следващата. Най-малкото общо кратно на 35 и 42 е разделено на някакво неизвестно число и са получили най-малкото общо кратно на други две числа. Спомняте ли си, имаше нещо хубаво. Когато имаме взаимно прости числа, най-малкото общо кратно на такива взаимно прости числа е тяхното произведение. Най-лесният вариант беше за 2 и 3. 2 и 3 са взаимно прости, 6. 2 и 5 са взаимно прости, 10. А 5 и 6 какви са? Взаимно прости. Значи ног на 5 и 6 е 30. Разделили сме на неизвестното хикс. Така, а 35 и 42 вече трябва да си намерим най-малкото общо кратно, защото те не са взаимно прости. Не така? Имат общ делител седмица. На седмица се делят. На едно се делят. На самите числа и стават много. На 2. 21. На 2 не може. 35. На 3 7. На 3 не може 35. Следващото след 3 на 5. Браво. 7. 7. И вече край на 7. Така. Сега. Виж колко хубаво го видя. Добре. Десятка. 3 по 7. 21. И тук десятката. 210. 210 разделено на хикс е равно на 30. Как ще намерим неизвестно? Точно така. Значи неизвестното хикс ще намерим като 210 разделено на 30. Това е равно на седмицата. Така. Ето е. Така. И още едно да решим за най-малките общи кратни и нодове и делители. И след това да минем малко по-назад към куп и паралелепипед. Така. Значи трябва да намерим такова число, като го умножиш със себе си, да получиш 3969. Това може да го получиш едно по едно да ги пробваш, но много време ще ти отнеме. Като знаеш следното, да разделиш, т.е. да го напишеш като прости множители. На колко можем да започнем? С 2 не можем. На 3 провери ли го? 3, 12, 18, 9, да. 1, 3, 2, 3. 4, 6 и 3, 9. Пак на 3 може. Така, ако на ум не можеш, можеш да разделиш с опашката. 1323 на 3. 4 пъти по 3, 12. Изваждаш 1, сваляш 2. Отново 4 пъти по 3, 12. Сваляш тройката. 1. 441. Така, отново на 3. На 4 къде? 4 не е просто множител. Първо на първо, дори и да можеш на 4. На 2 не може. Завършва на 1. На 1. На 4 не може да разделиш. Провери ли на 3? 4 и 4, 8 и 1. Значи пак може на 3. 441 на 3 отново може да разделиш. Един път. Изваждаш 1. 4 пъти 3, 12. Остава 21. 7. 147. Сега какво ще правим? Не. Това, че завършва на 7, не ни казва, че се дели на 7. 1 и 4. 1 и 4, 5.
Плюс 7, 12. 12 се дели. Значи 147 отново можеш да разделиш на 3. 4 пъти по 3, 12. Остава 27. Това е 9. 49. На 3, 49. Така. На 7 вече може. На 7. 7. Отново на 7. 1. Сега. Аз такова число трябва да получа от тези числа, че да имаме същия множител умножен със себе си. Така. Ако умножа 7 и 7, 49. Но за другите остава тук 9 по 9, 81. Аз трябваше да имам или 81 по 81, или 49 по 49. Значи такъв начин на избиране не може. Може да ги комбинираш по друг начин. Как да ги събереш? Тук никога не сме събирали множителите. Най-много сме ги комбинирали. Няма да се получи така. Сега, по друг начин трябва да ги комбинираме. Забелязахте ли друга комбинация? Да. Коя тя? 3 по 7 и 3 по 7. Така, 3 по 7 и 3 по 7. 3 по 7, 21, 3 по 7, 21. Остава там още. Тогава... Така, значи и тук по една тройка. Тогава 3 по 7 и още 3. 3 по 7, 21 по 3. И другата комбинация пак 3, 7 и тази с другата тройка. Точно така. Така вече се получи. 63 по 63 е верният отговор. И това е за делимост.